Seme Suat Demovi. Birinci Elif gelsin. Suat Esan. Elif. И войчето е тен. Със съпругата си и децата. Те са броячи. О, Велео! Нещо да посрещали, няма ли? Хайде един хубав кючек за тях за посрещане! Хубава триколка за малката Далинка. Качачко! Качачко! Една голяма хубава гривна. 10 грама. 10 грама, тук пиши. Слагам вътре в кутия. И 500 евро, да сте живи и здрави. Какво желаете? Първо, най-вече искам да се поздравя децата, която съм много доволна от тях. Най-вече от Радо. Много ме изненада с всичко. И очаквах да са живи и здрави и все така щастливи. Браво! Жива и здрава да бъдеш ти и да ги поддържаш винаги. Здраве и живот ви желая. Какво желаете, Ели? На оркестъра най-хубавия кючек. Най-новия кючек на оркестъра. Специално. Hey!
на сватбата. Вуйчето е тем. Португалия. Деде Дайко. Деде Дайко. Деде Дайко. И специално за него деде, деде, патрон деде. Айде оркестър. Колеги, си. Деде, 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 патрон деде. Камерата, камерата. 500 евро от твоето, да живееш здрав. И специално за него, какво желаеш? Китариста да дойде тук да се прави на лук. Китариста! Айде, китариста да дойде тук. И хвалиста, китариста няма да се правиш на лук. И другия певец, да не се правите на луди. Ей, дай, няма се прави. Савела! И не се правим батко. Повимавам ги адрес, мисли. Няма да се правите. Ви сте луди, да, вярно. Кутура! Айде! Босой кендири си! Да направи някакво шоу от Салил Кар, той си знае. Айде! Кой каза? Той каза. И оригинално за Разград продължаваме и за всички соло! Айде! Thank you.
Йорка да не от батака. Да заповядат Адем, Мелиха, Мечи и Доко. Айде при мене! Специално бавяйки чек за тях, докато пристигнам. Нещо кака називка, понеже бърза много и се тръгна, 100 лева от тях, да са живи и здрави. Продължаваме с Адив. Един познат на Радо и на Кенито. Един познат на Радо и Кенито. То си той ли дайко? Аз знам, че ви бъдеш, ама той така казва, няма се отговарям. Амъшка. Започвам. От Викрет 50 евро. От Викрет, Германия 50 евро. 50 евро от Викрет, Германия. Ибрам и Ресмиш. Ибрам и Ресмиш от Германия. Още 50. 100 евро. Джанко и Таци. Джанко и Таци. Още 50 евро, Германия. Карака за нама. Ато и Нанито. Ацо и Нанито. Още 100 евро. 130 евро, 300-400 лева, карака за нама. Един момент. Карака за нама за тези, които са дали до сега този поздрав за тях. Карака за нама. Карака за нама. Продолжала.
Adem Amışkı. 100 euro. 200. 300. 300 euro od Amışkı Adem. Oşte dopolnitelno. Metin yapsın bir güzel köçek, hani duymadık konuşun diye kalın. Metin yapsın en güzel köçeğini, neyse duymadık daha, şimdi duyalım. Tamam, haydi Metin. Melika Bank. Öyle mi? İzinem sa, takam ikaz zaka yasa duvarım. Sen koya banka. Zakir Bank. Zakir Bank. Yonda kartı. Ne meçhul kartı. Az bir bank çıldı meçhul. Bu da şu tarvar. Stolya. Metin. İmat kızıp da zeçer. Amerika Bank, bu da ne var? Evet. Zine alsan, tıkan ve kalıp et. Kalkı var.
Babo, babo, babo. Hello. Haydi babo. Karinko babo, ne var? Şaka var. O zaman şu otmuyor mu? Германия? Надуваемо легло, това е за басейн или не? Това е за плажа? Не за плажа, не кое е? Става, става за плажа, става, виж палатка има тук. Геологедей, аз се казвам. Геологедей, повторя, хайде. Джеви Залтунда. Най-модерните дънки в различни цветове. Камерата снимаш ли? Да, да. Едни хубави пижамки. От Милка и Славчо. От Милка и Славчо, аз казах. Хайде още един път ще повторя. Сега още един път. Едно одеялце. Една хубава вандалничка. Едни пижамки. Едни хубави обувчици, модерни. С тях ще рита. Тя обича да рита топка. Гол! Гол! Тя сега гола. Едни хубави чорапки, като нените очички. Още едни. Виж, дядо, какво има тук, виж. Кон? Деде, бак. Конче, микрогонче, виж, с рокче, дядо. Виж. Вземи, дядо. Две хубави кордиалки. Една хубава чантичка започва от утре първи клас. И ако ми дадеш малко парички, добре ще оставим. Милка Банк, Славчо, още 150 евро да сте живи и здрави. Какво желаете? Давайски кючек. Мама, мама, кючек. Понеже Леля Кадриш забрала да подари още едно подарък, че има тук. Ето. Здрави да има, здрави да има. Само Далайски. И Далайски кючек за тях. Продължаваме. Мерха Банк продължава. От кого? Пак от тебе. Мерха Банк. Мерха Банк. Аз на Мерха Банк. Собственичката. 100 евро. 200. 300 евро. Какво желаеш? Далайски, резки кючек, далайски място.
ти ја. Понеже педиката брза, може ли? Хајде. И здравко. Хајде бакаво. Чакай всички да лакви. 50 лева. Кели! 100 лева. Да сте живи и здрави ви. Какво прави сега? Добре. 20 лева. 40. 60. 80. 100. Какво желаете? Истанбул куче. На Салилка. Специално. Семейството на Доко, 250 лева. Пожелание на кръстника. Пожелание на кръстника. Мудардон, но не един син. Някакъв кючек Мудардон, но не да знам. Айде, ха. Eşim bu darda var eşim Yaman aman aman eşim Eşim bu darda var eşim Aman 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 eşim Eşim bu darda var eşim Aman aman eşim Eşim bu darda var eşim Любка, понеже бърза, комшийката даде 50 лева в мене. Ето, слагам бичика в кутийката. Не жива и здрава. €50 от Севито и Милишка. Германия. От Чочко и Малина 100 евро, Германия. И 100 евро... Бяха Аги и Кенан, моята братовчетка. Аги и Кенан, братовчетката, Германия, 100 евро. Бина и Яшар. Бина и Яшар, Германия, 50 евро за тях. Дай поздрав. Поздрав албанско за тях. Германия. Ние. Осмо, пето, пенебро са дали. Благодаря.
Семейни приятели на сватята, на Елито, от Върбовка. От Върбовка ли сте? Да. Върбовка. Понеже имаме час, дайте малко по-набързичко, много се извинявам, нали? Фери и Мими от Върбовка подаряват на семейство 150 лева. Ари и Анушка още 50 евро. Баба Беда, 40 лева. Да е жива и здрава. Тук от кого? Мечо от Върбовка. 200 евро. Какво желаете? Бабе и ключех за тях. Назла и баба, ми мине, 140 лева. И дрехи. И дрехи. Какви дрехи? Добре, не стига, добре. Следващия. Бедри Фатмиш, 200 лева. Какво желаете? От оркестра за тях, един хубав кючек. Айде, но. Кит Аяна и бас мирите, и кит Аяна и бас мирите, и кит Аяна и бас мирите, и кит Аяна и бас мирите. Заповядайте тук при мене. Той да си гледа неговата рамса, не имаме. Няма собственик, ни сме собственик, ни пасам. Бацури. Подарява 60 лева. Велев. Подаря 100 лева. Боня подарява 100 лева. Християн пореже си тръгна и остави ни 100 лева при нас. Подарява ми неговите 100 лева също. Да е жив и здрав. Аличко. После Аличко. Добре. Какво желаете? Всички оркестра да свирят. Целият оркестър, комплект, да свирят и да пеят. Хайде, Макалон. Няма.
gözleri, yaşları. Переset ne var? Stop. Soy bayisi. Soy içtirisi. Stop işinse. Soy ısındısı. Destan. Evet ha. Evet ha. Hayır. Aynen yedot parik. Aynen yedot parik. Yes, I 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 Андрей, всичко добро ви желая. Там не мога да видя, има ли още една компания. Да, заповядайте ви. Елате всички тук заедно да видим. Altınay 70 lira. Sevda Altun 100 lira. Türkan 100 lira. Там има ли още някакви други при вас? Няма, нали? За вас какво желаете? А, извинявам се. Каква с буря? Някаква буря. Урага. Виелица. Виелица. Специално иска да поздрави сина си, който е в Германия, Ивайло, и неговите приятели Гоши, Радо, Красто. Специално за Ивайло Албанско. Само на Красто. Айде! Музиката
takımıdır. Haydi Kaşon. Specialno. Как в Турке? Что ж ты? Туга-туга, проверь. Там за храст рядом закрыто. Сейчас не видят, пусто. Тъй като времето напредва, много се извинявам на гостите. Имаме още момчета. Айде, бате, Кашоне. Кака Тунка? Се извинявай. Подарява 80 лева. Бате Кашон. Аз тъй го знам, бате Кашон. Мечката, маймунката, да не се качва на автобуса. Как беше? 50 лева. Те извиняваш, нали? Разбираш от моя етап. Тук е всеко от това, арка да ще... 70. 80. 90. 100. Какво желаете? Ти ще го желаеш, ама кажи какво ще го желаеш. Давай, почвай! Павликенски кучек! Да! Sevmedim kara gözlüm seni doyunca hep kıskandım seni elinden ömür boyunca kuşlar gibi ikimiz bir yola kuralım. Браво! 10 лева за двете малки, по един шоколадче от 5 лева. Благодаря ти много. 110, да. Живи здрав бъде. 17-та маса. Наско. 50 лева. Там от вашата маса има ли някой? Галя? Няма да ма дали. Баба, къде има? Хайде, който я наред там. Ибрянчо, Мики, види. 70 лева. 50 лева, извинявам се. От кой? Какво желаете? Назис новата. Назис. Кралска Алинка долу от тук. Кажи, от кой 50 лева? 50 лева от Галя. Няма го другия Азис, къде за мина? Ами, другия да доби. Мики! Мики подарява. Нямам. Нямам. 20 лева. 40.
Şeyse. Osemdeset. Sto. Ivajlo. 50. Sto. Čakaj, Vakirčo. 120. 130, ti komandaš, da? 140. 130 za vas. Какво направите? И продължаваме. Още 20 от фамилията. 40. Виве сакла морда. 60. 80. Рата ни шибе, батаки шибе. Рата ни шибе, батаки шибе. Санчо! Моя сват! Новия ми сват! Вчера едно преди имаш сват, че казаш много. Понеже ние сме много родини, братовчеди и така нататък. Както майка ти ми сватя, така сега имам много сват. Как? Имам още много. Мечето ми сват от Първовска, други. Това искаш да кажа. Няма да се търсят. 50. 100 лева. Какво желаеш, брат? На Зенко магазина. На Зенко магазина искаме. Специално от Петин. Последна 20-та редица. Айде, елате тук при мен, последната редица. Бай ван туята. Сваранга. 20. 40. 60. 70. Айде да се наредим така всички да дадем и да направим един хубав пичек за всички. Надто 50. Новия зет Водолейски. 50. Вили. 50.
Imam za ta. 60. Drugi imali? Pamata. 50. Raško. Ti si najnakraj, daj li? Daj na Miši to dava. Hadi Miši. 10 leva. 20, ako tijeta sam napolni, ги прибирай. 30 лева. 40. 50. 60. 70. Елим Арды. 80. И за тях специално кючек и за всички вас оркестър Метин Тайфа свири. И сега даваме дума на оркестъра да се докаже само с яки кючети хора, какво желаете. Благодаря! Айде хора!